Значи, здравейте всички, аз съм ProTroller и днес играем пак Майнкрафт. Другите игри не ще ми трябват и да снимаме. Ето, открих от какво е бъгът, от многото ми светове и за сега имам само един свят. Ето, бъгът се оправил. Тук застроих къщата, както виждате. Ето, сега е по-хубава. Този табелка, на която пише къща за втория ми абонат. На градинката пише ферма за първия ми абонат. Може кода бях направил. Да, ето тук къща. Това като коли съм го направил. Още... ето, виждате, няма никакъв бъг. Вече играта се оправи. И съжалявам, че в един от клиповете ми нещо стана. И всичко... букви... Нали, думите ми с самия клипа избърза напред. Странно защо. Ето имаме редстоун торчове. Не мисля продължавам. Мисля да... Ето тук си постаря къща на... Ето тук. Кой ще каже хора? Съгласни ли сте? Съгласни сме, брат! Окей, защото всички са съгласни. Не са съгласен, брат. Кой го казва това, бе? Аз байганя от веселя. Браво, те е байганя от веселя. Ето така къща. Тук ще ми е къща. Там ще ми е самата къща, където няма да живея там. Ето тук ще живея. Тъй. Дама да я послужиме. Хора, който ме гледа, иска да ми отговорите. Вярно ли е, че е по-добре само да ме гледате как строя и да мълча? Ако е така, в следващите клипове няма изобщо да говоря. Вие решавате. Това ще е пода. Каменен като всичко друго и сърцето ми. Само ще го заси. Ще трябва да си изпека стъкло. Пясък, за да направя стъкло. Ето предишните клипове за много ми светове бяха виновни само световете и стриги и сега всичко е мега добре. Пътто е твърде високо. Не, било идеално, но аз нали не мога гледам така. Бум, идеални, слагаме тук. Така. Скок, подскок. Скок. Така. Не, сега трябва да направим друго. Наструшим това, както виждате гладня. И скоро ще трябва да се набавим храна. Може би следващия епизод ще отиваме на пътешествие за храна. Ако не сте чули, защото резолюцията е супер малка. Казах, ще отиваме на пътешествие за храна. Тъй. Мен в други игри ми е странно. Скачам две купчета и имат две сърца. Моля ви, ако някой ме гледа има сървър, кажете имената на сървърите. И ако не сте гледали предишния епизод, ви казвам, който познае версията, който познае колко, не как беше, който познае кога съм роден, ще му дам 3 факта за играта. Факта за играта. Ако не сте чули, факта за играта. Така.
минус... Аз от 200 купчета като скоча ми отнема повече. Което е мега странно. Ето пясък. Това пясък ли? Да, пясък е. Ще го вземем, ще го изпечеме. Ще направим стъкла. И така, след това ще направим стълби. Стълби. Я чакай всички да видим дали снимаме, защото това е важно. Да, снимаме. Както виждате, някак си скина ми се промени. И сега съм жена. Няма ли друга храна? Не. Ще отира и там да убия нещо. Ето бъга напълно се изчистил, само още мъничко е останал. Синя. Дълбък не мога да се оправи, защото трябва да изтрия този свят. Тъй. Има такива неща с много бългове. Къде е слънцето? И скоро ще трябва да се махам. Което е гадно, защото обичам този свят. Да ви кажа честно, за първи път снимам. Странно, защо го поменавам, за кой път не помня. Така. Опа, тук не трябваше да се поставя. Така, продължава съм. Тук се слага. Така. Стълба. Ще направя после пътичката. Даже не сега. Камените ме кефят повече, защото са по-надежни. Каменната кирка. Опа, трябваше да има само едно. Тъй. И става вечер. Бързо. Лак. Добре, че съм светил навсякъде. Да, дори и къща. Така. Ако помните другия, не снимах предишния епизод, бахти, колко трябва да си кажем истинското в YouTube, като гледат милиони хора. В моят случай са малко, обаче понякога стават милиони. Аре, то не е ли нощ? Интер. Тъй, да излезем да застроиме къща. Ям. Чупиме. Вадиме меча. Не. Чупиме, вадиме меча. Само ми е лад. Аз знам защо ми се хабят толкова с почитата. Защото много играя. Или защото способам много бягане. И за второто. Не сорвам се чувствате върху себе си. Това пък да стана така. Тук ще продължава.
Така, оградата сега. Ограда. Оградка. Срещна коментар, не в YouTube, а в Facebook, от един от абонатите ми, който ми е приятел и каза, че твърде много съм пел, затова престана с пеенето, хора. Съжалявам, имам ужасни хубави рими, обаче трябва да престана. Тъй, може и да не ми станат. Така, ще ти я взема. Да си направи аз да взема. Докато е тук наблизко на едно езеро до къщата ми, ще взема пясъка. Не съм броил колко точно купчета пясък. Трябва да изкопая, но ще копая. Тъй. Аз опитах всъщност, като ви снимах епизода днеска за дето съм намерил айрон, но друго бях снимал клип. Обаче този клип не ще да ми го пусне. И за това. Иначе бях снимал, да. Нещо стане, не ще да ми го пусне. Фак, водата. И аз чуя, защото там не съм изкопал, а пък то заради водата. Опа, трябваше към къща да ходим. Така, има ли до 24, хубаво. Да издем сурово пържолка. Кой ще я правя? Да, ограда. Готово. Да се чуете колко съм голям. Ето, още едно предизвикателство. Ако познаете колко съм годишен, ще ви дам един факт за Happy Wheels. Примерно, ако не знаете как да хващате, ще ви покажа или кажа как да хващате. Мечове. В принцип, мечове се хваща. Така, готово. Пътечката е готова. Изцяло. Готово. И там не съм довършил. Трябва да си е височко. Зависи от всичко, трябва да е височко. Там горе ще е поне 2 купчета. Не на кефите такива високи с ограда. Тъй. Кирка. Изкопана. Тъй. Мисля, като завърша с оградата и си спекат, да сложа стъклата, това да е за клипа. Знам, че правя понякога къси клипове, обаче имам за учене. В петъка клипа беше мега кратък, защото имах народни танци. И ето тук сме. И нямах такава възможност да снимам.
и направих едно късичко клипче. 9 минути. А това клипче ще има поне 20. Както аз така гледам. Така. 18 са готови, да отидем да ги сложим. Тъй. Аз съм забелязал, че първия и втория абонат ми казаха, че от първия нататъка клиповете стават все по-интересни. Което не знам дали е вярно. Вие ще кажете дали е вярно. На мен ми е едно и също, но зависи от хората, не от мен. Тъй кирката. Не изкопаваме това, защото няма са нужни. Копай ти брочет. Тъй, имаме 8. Ето къде не успях. Виж как че съм готов. Тъй, ето къде трябва да поставя. Готово. Пържолка да хапна. Стъкло да поставя. Сериозно, трябваше да поставя стъкло. Те са били идеално. Аз съм батно. Ето те предпазват от болка. Само ако не се разкрачате изкочите. Да, вече болката е болката е враг. Аз ще метка съм изкопала. Колко ме пречи да изкопай надолу. Гледайте се, отскоро се чупи много по-бързо. Тъй, знаете ли какво ми направи впечатление? Че отдолу пяска се чупи мега трудно. Отдолу се чупи много трудно, а отгоре си е окей. Много бързо се чупи отгоре. Тъй. Да го сложим те 8. Изпекат ли си, слагаме ги и това ще е края на епизода. Слагаме. Започваме с тези двете. Откъде ще се скочи нещо. Про. Така. Ще изчакам да се навечер, защото видях, че скоро ще стане. Тъй. Купуваме 8, взимаме ги. Поставяме ги тези за последно и ще сме готови с клипа. Наблюдаваме как става всичко. Прогреса на стъклото от пясък към стъкло. Как става това? Първо, ви трябват няколко неща. Печка. Второ, въглища. Трето, пясък. И след това се получава магията на стъклото. Не бия в тези драматичните. Вчера ще ми викат, не ми викат. Простете, аз си го измислям драматичната музика. И сега като легнем да спим и на другия ден ще... Сега, ето на другия ден. Сега ще потърсим нещо за хапване. И се надявам това да се спекли, да изпекли са се. На мен ми трябва пък кирка сега. Айронече. Готово за чупене на дълго. Готово. И там имаше прасета последния път. Ако останал някой живо, ще с майги всичките ги стрепи. Нещо живо. Ено там. Здравей, прасенци. Дружка имаш ли? Дружката ти видях.
Много хубаво. Тъй. Здравей, дружки на оня умрели. И тук много голям лак. Така. Да отидем да ги поставяме и да свършим клипа. Защото аз имам и други занимателни клипове. Че той стана май твърде дълъг. Аз другите клипове ми се качат мега бавно. Което е гадно. Тъй. Сега отидем поставим стъклото. Стъкло 14. Тъй. И мисля това да е края на епизода. Аз бях ProTroller и днес играхме Майнкрафт. Довиждане.